Така, здравейте на всички, аз съм King Arts и това е първият епизод, в който ще снимам. И днешният епизод ще е на фигурки от такива листчета. Значи, сега да преместим листчетата на страни и да оставим ето така. Извинете за телевизора, брат ми го е пуснал. Ето така. Сега нека да го разгубя. Хора, извините, само да го... Ето и това представлява листчето. Значи размерите, значи широко е 5,5 см и е дълго 7,5 см. Може да си ги запишете. И сега да ви покажа, след като се го изрежете, ето така правите. И го... така, извините, нещо, телефона има проблем с камерата. И ето така става сгубено. След това сгъвате го ето така, колко да се отбележи една черта. И след това сгъвате ето така, все едно правите хартиено самолетче, правите ето така. И готово, ето така изглежда. Това го обръщате ето така. И ето тези ъгълчета, ако ги виждате, правите ето така, да се подгънате. Ето така, след това ето тези неща, дори аз не знам как се казват, ги сгъвате ето така. И то изглежда след като е сгънато. Така. И ето така пак. И сега го правите ето така и листчето се получава. Мисля, че разбрахте за листчетата. Сега, как се сгубява вазичка, примерно. Значи взимате две листчета. Три листчета, извините. И правите ето така. И става ето така. Ето така става. И продължавате и така, докато стане една голяма дълга линия. Ако искате да правите вазичка, ще ви бъдат нужни доста такива. И така продължаваме, то ще стане доста дългичко. Няма да е само това. И ето така, то ще стане по-голямо и почвате и така след това. С това взимате едно и където се срещат двете така, правите ето така. Това. И след като е свързано, започвате ето така. Ето така.
Ето така. И то започва, както виждате, да се оформя. За жало ще е опънато малко, защото е по-дребничко, но това не ни пречи. Така, ето започва да се оформя, виждате, като вазичка. И то самичко ще почне да се изкривява нагоре и да продължава. Извините, трябва да... Ще зумна малко и така, за да се вижда картината по-хубаво. Не да се вижда по-хубаво, ами да се вижда по-близо това нещо. И така, виждате, започва да се оформя. Хора, просто днеска на море бях и те ми се спи, ама реших да заснима първия си клип с канала ми. След малко ще го уплодна в това. И ако искате да се абонирате, може да се абонирате, можете да ми пишете на US по Skype или по по авиапощата, или да ми звънете по телефона, ако имате някакви въпроси относно тези клипчета, които качвам. И почва да се оформя това нещо, макар то е доста дребничко. И сега оформихме, това може да бъде като цвете. И ето така може да продължите. И ето така сега ще продължим още малко и мисля да приключвам видеото, за да са... Защото мисля, че разбрах как става, как се правят вазички от тези хартийни листчета и как се сгъват и как се оформят. И мисля, че ще ви кажа отново размерите. 5,5 на 7,5, да. Извинете, това листче е повредено, както казах. И ето така. Уау, 4%, така хора, благодаря, че гледахте клипа и довиждане, разбрах, че го батерията ми пада и довиждане.